националната сигурност, но всичко това трябва да върви ръка за ръка с хуманизма, защото иначе ние не можем да се наречем нито християни, нито европейци. Защо ни е трудно да приемем ние тук в България, че това бежанците са и работна ръка, и нещо толкова нормално, което може да се влее в българската държава и да живеят нормално? Социални непознати. Точно това, което каза и Деница за Сирия и защо продължаваме да говорим за нея като трети свят. Това, което казах и преди малко, ние нямаме познания, не сме информирани, по-лошото е, че ние не се интересуваме. Да. Това е най-лошото. Но въпреки това, ние се чувстваме компетентни да говорим по всеки един въпрос. В момента маркината, става много страшно. И то разбират от бежанците толкова, доколкото да кажат, ние не ги искаме тия. Си говорих, Нидала е част от сирийската общност в България, режисьор на документални филми, и той казва това в момента. Във всяка една държава в Европа има едни политически сили, не само, с националистически лукум, които се възползват от това. Защото е много лесно да кажеш, това беше едно негово изречение, което много ме впечатли, той каза, преди, те се възползват това, да кажат, преди мюсюлманите завладяха Европа с война, сега искат да направят същото по хуманитарен път. Да. Едно много просто изречение, което обаче провокира в много хора веднага ответната реакция да кажат не на това, което си. Идват, превземат ми. Но трябва всъщност, нали, да имаме предпочитане решение без участието на арабския свят, без участието по-специално на мюсюлманите. Следващите поколения да видят, да чуят и да разберат за това, което се е случило в нашето време с